Уважаеми колеги, предстоят ни важни избори, които ще предопределят развитието на софийската адвокатура в следващите години. Навлизаме в изключително важния и стратегически за адвокатурата период на сериозни промени в правосъдната система, реализиране на антикорупционната програма на правителството и нужните законодателни промени. По време на отминалия мандат сведохме дисциплинарните производства до техния реален минимум и елиминирахме практиката да се използват като репресия срещу адвокатите. Започнахме реализиране на правомощията по член 29 от Закона за адвокатурата, като образувахме значителен брой производства срещу магистрати, накърнили законните права на адвокатите. Успешно участвахме в изготвянето на проекта за изменение на Закона за адвокатурата, който гарантира правата на адвокатите, препятства кражбата на адвокатската работа. Предстои ние адвокатите да изготвиме нов проект за цялостно изменение на Закона за правната помощ на процесуалните кодекси. Цялостната ни дейност бе да защитим законните права на адвокатите, да възстановим нашите икономически и морални позиции. Направихме много полезни промени в правната помощ, но там ни бе нанесен и най-тежкият удар, и то от наши служители, които извършиха тежки злоупотреби и облагодетелствали се адвокати от тази корупционна практика. Дисциплинарните уволнения на служителите и заведените дисциплинарни преписки срещу адвокатите са факт. Заведена е прокурорска преписка за тези злоупотреби. Във връзка с тези установени злоупотреби взехме допълнителни мерки за създаване на пълна прозрачност и справедливо разпределение на правната помощ. Ако ме изберете за председател на САК, ще реализирам програмата си, чиято основна цел е да възстанови доходите и достойнството на адвокатите. Благодаря ви.